Това е вторият репортаж от екопътеката, по която се движиме от местна строилица. Както виждате, мощето се движи много близо покрай скалите. Край нас реката е толкова чиста, че от време на време се виждат и рибките в нея. Сега няма да имаме късмет да видим рибки, защото водите са доста буйни, но по-нагоре имаше. А скалите, които са непосредствено на другия бряг, са меко казано внушителни. Ето чак докъде се простират. Продължаваме по пътеката, тя е километър и нещо. И скоро ще има и материалче от плажа.